Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Ако не си спомняте, последният път направихме едно много яко почистване на яхта. Та днес продължаваме с новото DLC, като си нямам никаква идея какво ни предстои. Разбира се, ако искате още на тази игра, счупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. За хората, които още не сте разбрали, имаме нови промокодове в OZONBG, а това са HexNew и HexNewPC. Така че, ако желаете да ползвате отстъпки, може да използвате моите кодове. А сега, да видим каква ще бъде днешната мисия. Яхтата я оправихме и се запътваме към някакъв блок. Ао, Хироши и Юна. Доста интересни имена. Компютърни инженери, бре. Оле-ле! Това си имаше някакво наименование. Ма не мога да се сетя как точно беше. But it shouldn't be a problem. So are we. As one expected, with the new chapter in our life comes a new apartment, which is in the crying need for a furniture update. We'd like to have a simple, cozy loft here. That's why we didn't even look for anything bigger. Quality over quantity, they say. Although it would be nice to have a second bathroom upstairs. Тук ще бъде много яко. Special request. I'll tell you more about it when you're done with the cleaning. Добре, шефе. Опа, чакайте, така се връщам назад. Как се отваря той? Окей, отвори се само. Защо трябва да им чистя и коридора, ако не е тайна? Да, знам, че е грешната врата, предполагаме това. Но още тук трябва да започва с чистенето. Е, бах ти мърливите съседи имат. Без коментар. Оле-ле, и входната врата трябва да сменим. Тук е мазало. Изобщо не ми се иска тези картички или там какво са. А не, това са брошурки. Да ги продам, изглеждаха яко. Каме някакви букуци. Але-ле, това са цветя, каквито бих аз имал. Вях, нали? Тук абсолютно всичко трябва да се разпродаде. За какво са ни тия глупости? Охо, трябва да сменяме и прозорците. Добре. За първи път имам такава мисия. Доста яко. А бяха дръжки от катани или мале колко много документи. Продарох му и стария компютър, защото изглеждаше като буклук. Това нямам идея какво трябва да бъде. Причат на огромни... Така. Леле. Тук преди май са живяли художници. Я по принцип не трябва да ги продавам, ама по-лесно ще ми е да ги купя отново. Оле! Това е покъртително зле. Заболяваме пръстчето да продавам някакви глупости. Тук имаше верига от колело май. Той бюро е чисто ново, така че няма да го пипам. Мониторът също като гледаме изряден. По-скоро ще го сменя с по-хубав. Ето така. Компютърът. Айде, него ще го оставим. Това не знам дали ще може да се почисти. Не. Затова него го продавам и това също. Това е чисто ново, няма да го продавам. Картините са окей. Я, тук има диплома. Това няма да го пипам. Иначе, както казах, този апартамент си има едно наименование, което са не мога да сета как беше точно. Но то е за максимум двама човека. Това пък какво е? Баня, която изглежда ужасно. Как са могли да я направят в зелен цвят? Окей, туалетната е чисто нова. А трябва да се продаде. Това и това. Другите неща са окей. Това трябва да махна и това. Този етаж е напълно готов. Качваме се горе. Продадох масата. Тази маса
не трябваше да я продавам, тя беше окей. Защо има вериги от колело или там каквото е? Този вентилатор и той изглежда запазен. А! Тук тази маса просто ще я почистя. Ето така. Ето да я сложа до тук. Насам! Имаме скромна кухня. Която определено са си правили каквото си искат. Защо е този шкаф тук? Аз ще го запазим. За жалост чашките трябва да ги продам. И тук има още нещо, може би тези кутии. Ето така. Ще сменим и кухнята, да няма да остане тази. Просто първо да изчистим. Ау! Тук абсолютно всичко махам. Аз никъде обаче не видях тези да са казали да се прави спалня. Сега най-интересното е как ще стигнат тези там. Окей, изчисти ги от тук. Еми аз мисля, че съм напълно готов с чистенето и мога да се захвана с купуването на новите неща. Като стълбите ще ги направя на по-късен етап, първо да им какво трябва да купим. Стените трябва да ги направим бели. Окей. Стила, който те казаха, по принцип не би трябвало да правя стените бели. Имаме да продавам още неща. Трябва да разпродадем всичко. О, не. Със сигурност не искам да продавам тези на стената. То реално само 9 стени ми искаха така. Защо ме караха да го пребоядисвам? Чакайте малко. Предполагам пак ще ме кара някъде да боядисвам, но това най-вероятно ще стане в банята. Искат ми това. Като смятам да го поставя ето тук под стълбите и нещо. Ето така. След което. Кухнята беше на вторият етаж. Опала. Продаваме тези неща. Айде вилицата. Ау, не! То ми ги определя по различен начин. И ми казва къде какво да слагам. Добре, това е малко отвратително. Не малко, ами много даже. Трябва да боядисаме абсолютно всичко в бяло. И това ще бъде гардеробната. Имаме двето такива в бяло. Ето така. Имаме две ъглови. Това значи едното ще трябва да го разкарам от тук, разбира се. И по-скоро ще има малко разстояние. Надявам се. Ау. Добре, малко трудно ще го съберем с разстояние. Ей, премерили са го точно, не мога да повярвам. Един път да направят нещо такова. Стана това малкото. Което едва ли ще мога да събера тук. Ето тук ще дойде. И огледалото поставяме. Ето. Така. Е, супер стана. Пода трябва да бъде този. А вратата, предполагам, аз ще избера.
айпода и тези тук стени няма много да се вържат, ама както и да е. Добре, тук сме готови напълно. Я да видим какви врати ще слагаме, имаме ли някакви ограничения за врати? Не. Трябва да продам и това. Картините с този стил много ми харесват. Няма да ги махна, въпреки че този иска да ги продам. Трябва да оправим прозорците. Добре, че това нещо става с един клик. О, черна дограма, мале, пълни ми душата, много е красиво. Трябва да вземем едно ето такова легло. Като си го представям ето така. Добре, това определено ще стане много яко местенце за живеене. Така. Трябва да вземе едно ето такова нощно шкафче, само че... Ей, там ще го поставя. Така. Ау! Добре. Ето така ще бъде. Бум! Стига да е. Това ще бъде ето тук. В този ъгъл. Ау! Това ми е едно от любимите неща. Сам много се чудя къде да го сложа точно. До леглото или до... По-скоро до леглото. Ама чакайте. Имаме две такива малки. Една там. И една ето тук. Ще наредим някаква декорация. Няма как да го оставя просто и така. Доколкото до тези високите. Те ще са до леглото. Но ще вземем още по едно. Ето така. Бум! Едно столче трябва да вземем. Ето такова. Чайте, бюрото всъщност е тъмно-сиво. Така че по-добре и стола да е така. Това ако не се лъжа... Не е този цвят. По-тъмно е. Трябва да взема две такива. А сега? Лошо. Ще се окаже, че го няма толкова тъмно-сиво ли? О, не! Много мразя така да стане. Другия вариант е да го ползвам за нощно шкафче това. Като както по принцип си трябва. Това да бъде сложено тук. Да. Така ще стане по-добре. Тази ще бъде продадена. Защото трябва само една. Ето така. И тези двечките ще дойдат тук. Вуаля! Оправихме работата. Трябва да сменим пода с този. Което е като това вътре. Определено предпочитах стария и грозния. Или пък не, не знам. Чайте, включиме лампите. Абе, добре, не е толкова зле. Стани, стани. Ех, колко много излиза. Опаля, ето така. Малко по-насам. Това пък какво трябва да е? Врата! Доста интересно. Добре, това определено ми харесва. Определено това ми харесва. Много яко.
не ми харесва факта обаче, че ще трябва да продам една от картините. И повече си мисля за ето тази да бъде продадена. И направо ето тази да остане само другата. Да, определено стана много яко така, но този иска да му пребоядисам стените в бяло. Нещо, което аз не смятам да направя. Както вече казах, такива апартаменти трябва да си останат в този стил. Или поне този, защото така съм тръгнал да го правя, по-битов. А не всичко е някакво такова дървено и изведнъж насякъде бяло, ще стане много грозно. Дайте разменя и дограмата насам. Харесва ми как обаче не са си направили светлините да стигат до долния етаж. И... добре, ето така. Чакайте тези дограми да ги сменя. Опала! Е, стана много яко! Сега можем да пребоядисаме и това. Чакайте, това е за стълбите. То хващи стълбите. Не, така е твърде ново. А защо не го сменя? Аха. Щеше да е по-яко, ако имаш ето този цвят, но го няма. И затова по-скоро черно ще го направя. Я пак да погледна за всеки случай. Не знам защо не ме кефи така чак толкова. Затова по-скоро черно. Тук сега ни остана кухнята. Тия неща трябва да ги продам. То играта ме кара така или иначе. Това тук. Ех, жалко, че не мога да го сложа на прозореца. Тук ще се събере ли? Или ще стърчи? Събира си се. Добре. И този малък хладилник. Мога да го сложа ето тук. Това е като офис хладилник. Много добре. Така, докъде бяхме стигнали, че се връщам чак на другия ден. Това го правихме. Тук имам стени да довършам, които няма да довърша. И разбира се, кухнята. Така. Подът трябва да бъде ето такъв. Много странно. Как изведнъж сменяме на... Чайте малко, това трябваше да е баня пак сега. Оле-ле. Ясно защо. И ми искат... такива плочки за стената. Такива. И бели. Аз по-скоро обаче бих използвал само бялото и сивото. Не знам. Това е от тези готините душчета. С ляфъгъл, кажи честно. Играта ме прецака. Мисля, че тази баня ще стане направо топ. Ох, сега пък ваната е с друг ъгъл. Леле. Това определено не са го преценили много добре. Най-добре тук във ъгъла. Ето така. Огледалото го няма в бяло, страхотно. Това е някаква лампа, която смятам да сложа над ваната. Ето така. Имаме да сложим такова за кърпа. А не, трябва кърпата да е по-близо до мивката. И такова за туалетна хартия. Ето така. Сега трябва само плочките да налепим по стената. Като в тази бялата част по-скоро да бъдат белите плочки. Наистина много-много странни плочки са ни дали за
тази баня, но аз мисля, че добре се получиха. Само тук пода виждам, че малко съм изпуснал. Ето така. И стана прилично, не е толкова зле. Сега, най-големият ми проблем най-вероятно ще бъде първият етаж, който трябва да бъде съчетан като кухня и хол. Не знам от колко време ги има тези, но са брутални. Това трябва да е продадено. Тези дипломи, чакайте да видя дали мога да ги кача нагоре. Така, и тук ще бъдат по-добре. А не до входната врата. Трябва да подредя малко и тези картини. Предполагам, имаме телевизор. Опаля. Дайте малко, не ми казвайте, че нямаме диванче. Олеле майко, доста странно. Масата някъде тук, до тази прекрасна гледка да сложим. Имаме пейка. Пейката по-скоро си я представим от тази страна. Столчета няма ли? Има столчета. Които обаче нямат нищо общо като цвят. Което не ме кефи. Ето така. Това по-скоро си го представям ето така. За жалост, тъй като е главу, ще трябва тук да го наредя. Доста ми бъркат плановете в момента. Но ще се справим. Въпреки че не съм някакъв дизайнер, ще дам всичко от себе си това да изглежда максимално добре. Така. Тази музика не ми помага с мисленето. Това не мога да го въртя. Ужасно. Ще трябва да измисля още нещо определено. Са, можете ли да ми кажете защо това последното трябва да бъде различен цвят? Добре, защо трябва да бъде в различен цвят, за бога? Игра! И дори не мога да го... What? Това съм го сложил на криво, ясно. Изтръпнах! Това е сушилния. Окей, ясно защо. Дайте тогава да го вземам в друг цвят, че така ми бърка в душата. Еми, не знам дали така е по-прилично, но какво да се прави. Е, сам, можете ли да ми кажете защо това първото е различен цвят? Аха, защото са разместени, чудесно! Тук пак виждам някаква разлика. На това е главото. Ох, игра, игра! Да, ето каква е била разликата. Пак са разместили нещо. Би трябвало да е еднакво уж. Доста интересна печка. Със сигурност няма диалетна точно до входа. По-скоро ще бъде тук от тази страна. Мале, каква шарения стана! По-скоро два такива си представям, не само един. Това стъкленото над мивката. И тук ето така си го представям. Опаля. Добре. Имаме и хладилник, който по-скоро ще застане от тази страна. Че не ми се връзва да бъде до печката. Ще вземе да се повреди нещо. Имаме още едно такова. Едното го махаме. И правим ето така. Доста по-добре изглежда. Лошото е, че имаме още две такива. И вече знам как ще ги поставя. Така, тази картина някъде да я сложа, но мисля, че стана доста добре. Да. За жалост, тези картини трябва да ги разпродам. Че няма наистина къде да ги пъхна, но това стана много добре. Кухнята не ме радва кой знае колко, но нямам избор.
да вземам още едно такова. А Садие? Това е входната врата. Отново такава. Защо не? Ау! Тук сега обаче това не можем да го поставим. Абе, входната врата нямаше ли я в такъв цвят? Нещо такова май беше, да. Ах да му се не види. Нищо, ще го сложа ето тук. Давайте да вземем и другата. Ааа, бюджета ще ни свърши. Чакайте малко. О, не. Просто ме мързи да ги търси, затова ги продам и ги купам отново. А! Мисля, че стана доста яко. Трябва да вземем няколко от такива лампи. Над маста, за да се вижда докато се яде. Една такава. Да речем под стълбите, нямам идея къде да я сложа иначе. И още една ето такава. А пак тези тук трябва да ги продадем. Ох, мале, помислих, че играта крашна. Добре. Трябва да боядисам стена в бяло. Ми не. Съжалявам, но няма. Със сигурност вторият етаж май стана по-уютен, не знам. Тук тая кухня ми бърка в душата. Другата част ми харесва ето така. Ето така седи много добре. Тук щеш да е яко да има диван и тая кухня да няма, като цяло това да се ползва за хола, ама няма как. И сега това нещо трябва да бъде почистено. На пода трябва да сложа такива плочки. Явно ще сме с две бани. Чакайте, че викам къде отиде вратата. А, от тук има малък пропуск. Добре, така е по-добре. А, имаме две лампи да вземем. Ето така. Чайте са. А, добре, еднакъв цвят са. Викам, какво стана? Секунда. Пак такова огледало. Тук поне си пасва малко повече. Къде бяха ключовете? Най-после, нека бъде светлина. Стената такива или такива плочки. Как кафяво бе. Добре, я да видим дали само с тези ще ми позволи играта. Ще стане май работата. И опала, най-накрая сме готови. Остана само да купим ето това. Ето така и тази баня стана изключително добре. Напълно сме готови с този апартамент, като пак казвам, тук кухнята не ми допада кой знае колко, но цялата останала част е брутална, а вторият етаж е направо топ. Време е да завършим тази поръчка и ще получим 5500 долара. За следващият път нямам идея какво ни предстои, надявам се този епизод обаче да ви е харесал, ако е така и искате още на тази игра. Не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!